Здравейте отново. Това е парт 2. Тогава трябваше да стана за малко. Хайде да продължаваме. Нашата цел за сега е The Old Blade или Dark Soul, не знам въобще как беше. Така че ме нагоре. Тук ще убихме онова странно нещо. Спрингън или не знам какво е. О, зайче, хубаво. Минаваме. О, какъв прекрасен чест. Що не идем да го вземем? Пойшенка и Elven Sword. Няма да взема нищо от тях. Пойшенки за стамина и хелт. И един камен согил. Ето го. Това е от Блейдо. Какво е това писмо? Ако искате да прочетете, може да спрете на пауза и така. Това беше от Блейдо. И сега... това Сейбър как ли е? Бой. GG, трипл шот, мега бас якото. Тази... и мечка. Мри. Ще гледам от third person. Shit. Дай, бич. Сега да го видим. Става мапа е тъпа. Дай сега да видим меча. Ето това е от Блейда. Както виждате, прави 30 points of stamina. И хората и животните от 15 ниво няма да ме атакуват за 30 секунди. Ето този меч от дясно. Отляво е Дадрика. Сега ще го махна. Къде беше? Ето го. Така. Ето сега. Това е изцяло Блейдо. Както виждате. Ето го. Да, ето 15 ниво. Няма да ме атакуват за 30 секунди. Сега ще сложа пак двата меча, защото ми харесват. Бобе! Това са всичките неща, бла. И това беше парт 2. Как да се вземе The Old Blade. Това беше от мен. Чао!